Един ден, който е с двама приятеля, които се карат. Абе, приятел, ще ми гифнеш ли скина във Fortnite? Да, приемам се, ако ми дадеш айфона ти. Да, но той ми е чисто, хари де. Да, така чето. О, добре де. Чай да го гледам. Опа, баба. Ей, сега не мърси!